Хора, днес ще гледаме новото видео. Гледате нови видеа на брат ми, където в неговия видеоканал се казва Даниел Помпата. Сега ние гледаме как той играе. Добре се справя. Аз отпреди имах толкова много скинове, че дори даже Дани не ме настигна. Но днеска ме настига. Вижте хора. Вижте по-дълно батерията. Той се мъчи. Не вижда. Да. О, сега се го вкара. Сега той играе. Но не знам защо мълчи. Добре. Охо. Така ли? Айде. Охо, браво, Даниеле. Така як се получава. Да. Много добре си гледам видеята. Това се добре. Хора, той спечели, брат. Той се спечели, човек. Той се спечели. Ако спечели короната, аз вече ще му дам цялото ми колело. Ама никога. Но сега, хора, правим чалендж. Кой няма да заспи? Аз определено много късно стоя. Типа Дани не знае доколко късно стоя. Аз некъде към 12 часа стои буден. Некъде към 12, да. Стоя. Хора, ви чуете и Даниеле какво говори. Той спечели короната, браво на човек. Какво, хора? Какво? Пък аз мисля, извинете, защото видеото бе... Какво ми се извиняваш, бе, пръч? Без това не знаеш как се играе Brawl Stars и тази игра, ама много знаеш. Не знаеш как се тази игра, ама през нищото знаеш, ама не знаеш. Хора, аз просто се обърквам и не мога да го кажа това. Ото има нещо ново. Тут да не получи Brawl Pass-а. Не. Хора, се паникьосах. Хора, свърши видеото. Хора, как? Даниел, свърши видеото. В днешното видео NeGamer продължава да играе най-новата Bam Chapter 6. Дай ще я гледам. Превърна паяка в гигантско чудовище. И днес ще мина цялата игра до самия край, търсейки най-ценното оръжие, с което да спася детската градина. Жезъла на кралица Малселия, тайното оръжие. По пътя към целта обаче, гигантско пиле ще иска да ми изкълве очите. Мале съм малко да ме изяде. Ще бягам за живота си през таинствен лабиринт. Чудовища ще се спускат от тавана, за да ме изядат. Ще се срещнем отново с някои изгубени герои. Ще ни блъсне автобус, докато чакаме на спирката. Паяка го згазиха. Ще открия две малки мистериозни същества, които крият огромна тайна. Това са дечицата от детската градина. Хора, това са братче и сестриче. Един рискован експеримент ще се окаже ключът към нашето спасение. А за финал дори ще отключа тайния, страшен край на играта, в който всички чудовища се превръщат в прокълната армия на злото. Какво става, бе? Защо всички чудовища са станали зли? Приятели, това е тайния край на Бан
6. Не искате да пропуснете и секунда от това видео. Настанете се удобно, вземете си нещо за хапване и да започваме. Но преди да продължим с видеото, искаме да ви кажем едно голямо благодаря. Отново казахте, че сме най-силното семейство в българския YouTube. Второто зареждане на зърнена закуска Funnies е изчерпано за по-малко от 10 дни. Изпратихте ни стотици снимки как получавате Funnies по празниците и откривате нашата зърнена закуска като подарък по телхата тази Коледа. През новата година ви готвим още много нови изненади. Благодарим ви, че не спирате да ни подкрепяте. Вие, приятели, сте номер едно. Иво, Да? носим ти нещо. Фунис! Трите вкуса си ми купил. Любимото ми кученце, Нади! Абонирайте се за NeyGamer с камбанката и оставете по един лайк на това видео. А сега започваме. И, приятели, играта продължава точно откъдето приключихме последния път и в днешното видео ще стигна до края на Бан-Бан част 6. В миналия епизод, както помните, някакво грамадно чудовище сър Дада Ду претрепа Бан-Бан от бой, после фърли Джестъра, там и двамата, не знам, изглеждат ми доста мъртви. Хора, чудовището ще изяде Бан-Бан. О, Джестъра дойде! Джестъра дойде да го бием! Не, Джестъра умря! Добре, дайте да излизаме да видим какво става. О, чакай, аз нямам ли лава карта? Аз съм затворен, аз съм в капан тук, бе, нямам ли лава карта, бе? Само помня, че миналия епизод взех някаква пръчка. Бе, та врата, бе. Мога да ползвам пръчката! Мога да използвам пръчката, за да разбия тази врата! Оп, ето, оп! Аре, бе, брат! Yes! Изкъртихме вратата и тук имаме лилава карта. Айде, разкадахме. Ето, хора. Задача. Let's go! Хора, аз ще си мълча, вие си гледате вашето любимо видео. Първата задача. Let's go! Защото аз най-ясно изпирам най-готино. Но брат ми не. Той изглежда много умрял. Защо се пипа брат, ще ти дам едно хапче за глава и съм сигурен, че ще се оправиш. Какво става, бе, брат? Не, моля ти се, не ми кажи, че си умрял. Джестър, ти как си, бе? Майко мила, погледнете го, той е разплёкан като дъвка. Лежи неподвижен, не диша, не мърда. О, не. А къде е оня? Къде избяга оня сър Дада Ду? Не съм много сигурен, че тук съм в безопасност, така че се прибирам. Бан-Бан, Джестър, съжалявам, но ще се наложи да ви оставя тук. Сигурен съм, че ще се оправите. Да. Каква е тази тъмница, бе? Абе, аз от тук минавал ли съм, бе? Мале, много съм объркан. Добре. Значи, за сега сме изследвали тази и онази врата. И сега остава да изследваме лилавата врата. Отключваме. О, не. Още един тъмен тунел, с който се потапяме все по-дълбоко в тази прокалната детска градина. Абе, хора, аз вече буквално забравих, че ние се намираме в детска градина, бе. В първа част влезнахме в детската градина, която беше на най-горния етаж, а сега сме вече някъде толкова дълбоко в подземията, че просто аз забравих, че сме в детска градина. О, не, кой е това? Кой го О, Джестър, ти си жив, бе! Той, бай, как ме стресна? Не го видях, къде отиде този сър Дада Ду. Знаеш това място? Има някаква ръчка в офиса горе, но да стигнем до офиса горе няма да бъде лесно. Трябва да активираме някакви 4 ключалки, тук нещо трябва да пуснем електричеството. О, не, някаква аларма ще се задейства, ако решиме тази загадка и всички ще знаят, че сме тук. О, не. Имам чувство, че ще бъдем нападнати от врагове от всякъде, всеки момент. Не знам, хора, много съм объркан, но ще се... А лампите на покрива? Това ли са лампите на покрива? На тавана, бе. Това не свети! Ето това обаче свети. Тук можем да стартираме задачата. Добре, а какво има тук? О, мага. Хора, мисля, че от тук ще вземеме жезъла на кралица Баунселия, което е тайното оръжие и ключа към това да се спасиме от детската градина. Добре, Джестър, надъхан съм. Трябва да внимавам и да наблюдавам тавана. Ако има чудовище, което пада от тавана, трябва да цъкна този червения бутон. Затова пише наблюдавайте тавана. А с тия две лампи трябва да насочвам надолу към тези червените лампи. Като светне някой от тия зелените лампи в червено,
трябва да я осветявам. Просто трябва да светна в лицата на гнусните чудовища. За да натискаме този бутон и да активираме тази голямата светлина отгоре, трябва всеки път да презареждам това тука. Електрическото табло трябва да го презареждам. О, не, наляво, наляво, наляво. Опет, този отгоре идва. Отгоре идва чудовището, обаче сега ще му светнем в лицето. Аха, махай се. Оп, надясно, надясно, надясно. Добре, бързо трябва да ричарджнеме. Добре, то червена лампа. Не. О, не. Айде, бум, бум, бум. Успявам, yes! Ей, мале, тук става тегаво. Ще изпусна светлините. Моля ти се, кажи ми, че успях. Още две. Изпускам ги. Окей, бум, тавана, светни. Махай се. О, не, горе, дясно, долу, мале много се. Ляво, yes! Ще стане. Само още една лампа трябва да оправи. Мале, чакай, че то на тавана ще ни прецака. Няма! Бързо, давай, Данка, можеш? Леле, ще успеем. Ще мина нивото, хора. Мисля, че ще мина нивото. Нагоре. Не. Дан! Yes! Айде! Yes! Спасихме Джестъра и чудовищата не можаха да му схрускат шарения задник. И сега момента на истината. Дали сега ще отключиме тайното оръжие, а именно жезъла на Храница Баунселия? Защо нищо не се случва? Къде е жезъла? Чакайте, бе! Аз просто го активирах това и сега трябва да се върна в базата и вероятно жезъла е зад онази грамадна порта, бе, хора. Нали така, Джестър? Хайде, приятели, сега е перфектният момент да оставите по един лайк на това видео и да се абонирате за канала с камбанката. На къде ни е базата? Ето го Стингърфлин. Какво? Трябва да говорим, бе. Кажи, бе, Джестър. Джестър, това ти ли си? Хора, чакай. Чувам някакви детски гласове. За сега ще спра видеото и ще го пусна. Вече сме светнали 3